Кой от чалга изпълнителите взима най-голям хонорар? Днес ще надникнем зад кулисите на родният шоу-бизнес и ще разберем колко струва да поканиш любимата си звезда на участие. Номер 15. Киара. Киара е една от новоизгряващите звезди в чалгата, като може да се похвали с това, че е певица в лейбъла на Емануела, една от най-популярните певици у нас. Киара е позната и от предаването Ергенът, в което тя участваше. Прави своят пробив с песента "Закачен", която се превръща в хит и към днешна дата има над 4 милиона гледания. По последни данни, Киара прибира хонорар от едва 1000 лева, което я поставя на последно място в нашата класация. Номер 14. Доника, племенницата на Галена, която прави своят дебют в музикалната компания на Hitmix Music преди около 4 години. Впоследствие се мести в лейбъла на Меди, Мегастар, като и там не остава много дълго. Пробва под крилото на Галин в Alpha Music, но и там не се получава. Решава да се самопродуцира, като пуска дует с леля си, Галена и Азис, който има над 6 милиона гледания. По последна информация, Доника прибира 1500 лева след участие. Номер 13. Алекс Робов. Откритие на композитора Николай Пашев, Робов прави своя дебют през 2020 година съвместно с покойният Денис Теофиков, Малката и Цветелина Грахич. Дуетната му песен "Аномалия" съвместно с Малката се превръща в най-гледаната песен за 2021 година, като към днешна дата има над 22 милиона гледания. Алекс Робов прибира по 2000 лева на участие. Номер 12. Антонио. Антонио е бивш боксьор, който след травма е задължен да се откаже от спорта. Решава да се насочи към музиката. Доста известен с факта, че си направи масов пиар с Азис, като двамата се представиха за двойка, като даже направиха и дует заедно, озаглавен "Мой си бе", който има над 9 милиона гледания. Антонио прибира по 3500 лева след участие. Номер 11. Яница. Родом от Русе, още от малка Яница се занимава с музика. Тя е добре известна на масовата публика, понеже е на сцена от близо 20 години. Едни от най-запомнящите и песни са "Въртележката", "Твоето Ферари" и, разбира се, "Мома Яница", която оглавява класацията с над 37 милиона гледания. Въпреки дългото си време на сцена, Яница прибира скромните 4000 лева на участие. Номер 10. Симона. Симона е откритие на Галин. Прави своят дебют с песента "Момиче от лед", но истинският и успех идва със съвместният и дует с Мирела "Мой си мерак", който се превръща в хит на лято 2024 и има над 17 милиона гледания. Хонорарът, който Симона прибира след участие, е 4500 лева. Номер 9. Анелия. Анелия е една от най-разпознаваемите чалга певици у нас, като е на сцена от скромните 23 години. Освен с уникалният си глас, който е лесно разпознаваем, Анелия може да се похвали и с едни от най-гледаните песни в канала на Планета Пайнер, като "Год ми е" и "Дай ми още", като и двете имат по над 40 милиона гледания. Заслужено, Анелия прибира 7000 лева след участие. Номер 8. Галин започва своята музикална кариера през 2011 година, като през годините се е доказал като един от най-талантливите мъжки гласове у нас. През последните години е и продуцент, като продуцира млади лица в лейбъла си Alpha Music, като наскоро пусна и неговият първи албум. Едни от най-известните му песни са "Момче без сърце" с 22 милиона гледания и "С мене да вървиш" с над 33 милиона гледания, като има дуети с Константин, Емилия, Джена и много други изпълнители. Хонорарът на Галин към днешна дата е 7500 лева. Номер 7. Константин. Безспорно изпълнителят, който няма нужда от представяне.
Константин се радва на своите успехи вече над 25 години, като дебютира с песента «Черна роза». Познат с неговото чувство за хумор и прекомерна употреба на алкохол, Коцето има десетки хитове зад гърба си, като дуета с Софи Маринова «Проблем» с над 40 милиона гледания. «Не ме заслужаваш» с над 35 милиона гледания и «Моята принцеса» с над 27 милиона гледания, като даже това е най-гледаната песен за 2024 година. Въпреки всичко това, Коцето взима скромните 8000 лева на участие. Номер 6. Джена. Джена подписва с Пайнер през далечната 2007 година, като от тогава насам не мисля, че има човек, който да не и е станал фен, или да не е чул известната фраза «Джена или смърт» поне веднъж. Известна с нейната балада «Не е любов», Джена също така има десетки хитове, като «Яко ми е» с над 20 милиона гледания и «Пияни нощи» с над 22 милиона гледания. Джена, подобно на Коцето, също прибира 8000 лева на участие. Номер 5. Илиян. Още един от най-разпознаваемите гласове в чалга индустрията, Илиян дебютира в Пайнер през 2009 година и е разпознаваем с неговите хитове, едни от които са «Палатка», съвместен проект между него, Борис Дали и Коцето, «Топалка», «Името ти» и много други. Илиян също прибира по 8000 лева след участие. Номер 4. Емануела. Една от емблемите на поп-фолка, както и любима певица на всеки втори представител на женския пол, Емануела е една от най-добре платените чалга изпълнителки у нас. Дуетът из диджей Дамян Окадър се превърна в истински хит миналото лято и към днешна дата се радва на над 16 милиона гледания в YouTube. Емануела взима по цели 12 000 лева на участие. Номер 3. Преслава. Няма нужда изобщо да казваме нещо тук. Абсолютно всеки един привърженик на чалгата знае коя е Преслава. Притежава един от най-хубавите гласове в поп-фолка, както и едни от най-големите хитове за всички времена, като «Да гори в любов», «Дяволско желание», «Моето слабо място», «Не се изтриваш» и много, много други. Преслава също се радва на скромните 12 000 лева за една публична изява, като тези цени варират в зависимост на какво събитие е поканена да пее. Номер 2. Меди. Меди е точната дефиниция на думата успешен. Носител на купища награди, изключително много хитове. На сцената е от едва 6 или 7 години, но за този кратък период от време оглави класациите и счупи всякакви рекорди. Създаде свой лейбъл, в който продуцира изпълнители. Меди е познат на всеки почитател на чалгата като кралят на баладите. Няма негова песен, която да не е успяла да докосне сърцата на слушателите и именно заради това той е толкова любим на всички. Също така има прекрасно отношение с феновете и е един от малкото изпълнители, които не пеят на плейбек, а с цял бенд на сцена. По последни данни, Меди взима 12 000 лева на участие. Номер 1. Азис. Не мисля, че първото място е изненада за някого. Кралят на чалгата, най-разпознаваемият, просто няма как да го объркаш. Едва ли има и човек на този свят, който да не е слушал Сен Тропе, която към днешна дата има над 100 милиона гледания в YouTube. Азис няма нужда от представяне. Всяка песен, в която участва, се превръща в моментален хит. А хонорарът му, Азис, взима зашеметяващите 15 000 лева на участие. Това беше и нашата класация за хонорарите на вашите любими чалга изпълнители. Ако случайно сте недоволни, че някой от вашите фаворити не е бил добавен тук, предоставям ви целият списък с имена на изпълнители и техният съответен хонорар. Имайте предвид, че този списък е от миналата година и цените на някои от изпълнителите, които съм посочил във видеото, са различни. Какво мислите за тези хонорари? Бихте ли платили такава сума, за да поканите любимата си звезда на участие? Споделете мнението си в коментарите.